Ноември миналата година насам в България започва да назрява едно нещо, което се нарича политически хумор. Нещо, което вече някои от вас сигурно са виждали. Използвам случая, че случайно носим очила в себе си, да ви припомня бившия генерален секретар Тодор Живков. Уважаеми другарки и другари, скъпи съотечественици, в наша страна има много талантлива младеж, която си гледа съвестно работата и учението. Уважаеми другарки и другари, скъпи съотечественици, в наша страна има много талантлива младеж, която си гледа съвестно работата и учението. Но не мога да скрия от вас, че има една така да се каже, особена част от населението, спокойно можем да наречеме мръша. Мръша. И та мръша трябва веднъж завинаги да бъде изкоренена. Ете, това е. Във времето на плуризма ние трябва да знаем, че независимо дали си министър или водопроводчик, лимонадата за всеки е 600. 600. Тако е, Милко. 9 ли станал? Добре, де 900. Има ли значение? Тук е вашия принципа. Некои хора се заблуждава, че бутилградската баница може да бъде разделена на равни пайове за всеки. Нема такова нещо. Колко си работил и колко си заслушал, толкова ще получиш. Ете, това е. Естествено, много са проблемите, кои ние трябва да разгледаме тук. Но мисля, че един от най-важните проблеми, това е търговските банки. С какво търгуват тия банки, бе, другарки? Тия банки търгуват с левове. А какво е това лев? Това е една старобългарска дума, чие значение ни напоследък събра име. Лева означава лъв, а в какво го превърнаме този лъв? Този лъв ние го превърнаме в една драглива кранта, бе, майка му стара. Аз значи много анекдоти се разказват за мене и затова накрая ще си позволя да ви разкажа един от собствено име, защото знам, че никой така, нали, няма да има тази смелост да дойде тук да го разкаже. В един кораб пътуват Жорж Буш и другаря Михаил Горбачов. По едно време кораба започва да потъва. За кого ще плачете, бе, мили хора? Та бе работата, че няма да плачете ни за Буш, ни за другаря Горбачов. Вие ще плачете за мене, че не съм бил у кораба. Благодаря ви за вашите аплодисменти, благодаря ви за усмивките, пожелавам ви през тази 90-та година много чувство за хумор и до нови срещи. Ваш Звезделин Нинков.